И здравейте хора, днес миналия път снимахме до фитнеса и сега започваме с фитнес. Абонирайте се, харесайте с приятели, споделете с приятели, не харесайте с приятели, а споделете. Лесно се бъде. И пак ще помпам мускули, защото помпаме мускулите в фитнеса. И след фитнеса ще видим какво ще стане. Сега ми е интересно какво ще става след фитнеса. Окей. 33. Я взем това. Таблета. Миналия път дето... Окей. Затвори. Сега ще затворим и ще видим. Да, ще имам това, ще се изкъпим. Стей. Давай. Ще отидем сега да се изкъпим. Сега ще се викне. Въпреки че миналия клип го направихме, ама явно не пуска от началото. Вземам ние си душ. И сега след това душ видим къде отиваме. Тъй, сега да видим. С този човек ли трябва да говоря? Я да видим. Но той говори по телефон. Айде бе, що се махна? Здравейте, много се надявам. Впечатляващо. Айде говорим. И аз също. Затова наистина работя здраво. Добре, работи здраво. Знаеш, че тежката работа не е единственият начин да се представиш по-добре на терена, нали? Мисля, че има друг начин. Имаш късмет, че има такова нещо. Знаеш, някои лекарства, насочени към представянето. Това те кара да мислиш, че бих се заинтересувал от допинг. Това е просто предложение. Нещо, което можеш да обмислиш, за да ускориш още повече възходящата си кариера. Може да обмисля предложението ти. Разбирам, както казах, имай го предвид. Ако се заинтересуваш, можеш да се свържиш с мен по телефона си. По телефона ти, брат. Добре. Сега, накъде мога ли да излезна да си хода, да си тръгна този фитнес? Че аз съм футболист, който трябва да яде. Добре, включваме. Тъй. Аз съм футболист, брат. Аз си излизам, просто махам се от тук. Трябва да си легам, трябва да отидем до това. Добре, отиваме до вкъщи. Белягам се, кога да не съм гледан, брат. Ай, виждаме. Ай си легнем сега, да имаме много повече енергия. След това ще хапнем, ще пинем и отиваме да тренираме, брат. Тъй. Трябва спешно до тоалетната. Аз какво да направя, брат? Аз си изпитвам глад, ама гледам да го придържа, да пия повече вода, брат. Ама то трябва да го управлявам, за да пие вода, брат. Сега ще игра матч. Точно сте в туалетната ли, бе? Ще в туалетната игра матч. Добре.
Ево престъпно. Първият съдийски сигнал матчът започва. Сега ще видим какво става. Абе, да ласирам. Никол пада на земята след груб сблъсък с противник. Съдията осъжда фаул и дава възможност за свободен удар. Евгений Манков пое топката в собствената си половина и бързо напредна. Видя, че вратарят и Кутев няма да стреля. На топката не знае къде се намира. След тоалетната, след като се изходих до тоалетната, аз отидох на матч. След цялата работа от тоалетната на матч. Добре, това е интересно. Ще върнем да ласирам. Да, след по-възможно. Това е мега интересно. Трябва да бъдем по-агресивни през второто полувреме. Трябва да вкарваме гол. Разбрах, треньоре, ще създам повече. Ще създам повече възможности да защитим наистина противника. Айде, сега ще бъде интересно. Гол! Адин, Удри, гол! Ето, това е много тъпо. Направо, много тъпо. Хубаво. Натискам. И го лъжем. Айде, карам между краката. Втората. Добре. Препуснах половината. Добре. Един гол, хубаво. Да поздравим нашите фенове с една на китарата от възкожавата. И победа за нас. Браво за мен, браво! Победихме, този път не сме равен, а победихме матча от тоалетната. Как се телепортирах от тоалетна до матч, това не мога да ви го кажа. Не мога да кажа, че победихме. Което просто е уникално. Аз се чудя как стана това нещо. Изхарчихме само за една салата. Много интересно. Веднага излизаме. Днес не тренира. Какво да тренирам? Аз не победих, Чакай. Сега къде? Те от 8 до... Не мога да отида на матч. Мога да отида на матч. Не мога да се фокусирам. Аз добро това и идея. Не мисля даже добре да ги чета тези неща, защото... Айде, гол, удри, бате! Айде, гол,
Удри гол! Сега да видим какво ще става. Така ще бях втората гол. Аз бях най-добре, втората най-добре гол. Здраво на мене, бе. Трябва не знам с какво. Хубаво, слава плюс треньор. Слава плюс треньор, добре. Сега да видим. Чакаме. Тъй, натискам. И го лъжим и между краката. Добре. И гол! Поздравяваме отново феновете, защото съм много добър. Тъй. Втори гол, бе. Добре, спъна го. Какво искаш от мен, бе? Аре, бе. Аз наистина това направих. Жълт картон. Стига, бе. Реално не спортли. Да, и между краката. Не. А тук има ли възможност за оцеля? То нямаше никаква възможност. Само както и да е. Айде, завършихме. Този инцидент влияе ли на мотивацията на отбора? С такъв фенски клуб зад нас се вкусяваме върху работа си без разследване. Спечелихме отбора. Спечелихме 3 точки за феновете, защото феновете знаят, че аз съм по-добър от всичките. Така че... пари. Приключваме сега за днеска. Това беше от мене.